На мен не е тъжно. Започнахме с едни големи притеснения, всички тези неща, докато се подредят по сцената, да се пренесе роял, дали ще има публика, дали ще има настроение. Още от първата вечер ме заредихте ни и разбираме, че публиката на Стара Загора е страхотна. Просто заслужавате. Обещаваме ви, че ще има много подобни удоволствия, които всички заедно трябва да се преживееме. Благодаря ви. Благодаря ви, че ви има. Благодарим на община Стара Загора, че толкова подкрепя всички инициативи и най-вече на Мариана Желязкова, която направи тен тук. На Диана Атанасова и целия отдел култура, безспорно цялото общинско, административно, профсъюзно и прочее ръководства и най-вече на вас, уважаеми старозагорци. Нека да ви има, нека да бъде, да има хубави неща да се случват, защото всички ги заслужаваме. Благодаря на Мария Донева, благодаря на всички участници, благодаря на Емо, който отрази всички събития и ще може да им се наслаждаваме и на страниците. И сега финалния акорд с просълзяване на добър час за следващи преживявания. Благодаря ви.